Как се програмира нокаутиращ удар в черния дроб? Ударът в черния дроб може да изключи тялото и на най-коравия боец. Но при затворен гард, където и двамата с лява водеща ръка, целта е перфектно защитена от задната ръка на противника. За да вкараш този удар, първо трябва да отвориш вратата. В реванша срещу Скроп, Симеон Наковски отново използва едно от най-силните си оръжия – лоу-киковете, които му спечелиха и първия матч. Той наранява водещия крак на Скроп и създава нов инстинкт в главата му. Очаквайки болката, Скроп започва да вдига предния си крак превантивно за блок. Това е фаталната грешка. Когато си на един крак, ти си статичен и не можеш да пребереш тялото си в защитна позиция. Наковски започва атаката с лъжливи леви, които държат гарда вдигнат. С десния завърта тялото и зарежда. Скроп е на един крак и оставя пролука. Последва къмшична лява кука в черния дроб, която моментално изключва тялото на Скроп.